Драги читалищни дейци, скъпи самодейци и гости, уважаеми дами и господа! Щастлива съм, че мога да ви поздравя с добре дошли на честването по случай 100 годишнината на нашето читалище. Цял един век знанието, културата и традицията са били живи чрез книгите. През 1927 година читалището се здобива с фотоапарат, който неотменно присъства на сватби, празници и трудовиделници, а Иван Бояклиев лично документира с този фотоапарат тези събития. Първите самодейци артисти се изявяват само месец след основаване на читалището. На Общоселско събрание единодушно бе решено в знак на уважение и признателност читалището да бъде преименувано от просвета на Иван Бояклиев, като на входа бъде поставена паметна плоча. Посвещението в нея и занапред ще напомня на поколенията за всеотдайния апостолски труд на сърцатият председател. Своя дир от миналите години оставят и жените самодейки. Отначало се включват в общи програми, а по-късно и самостоятелно показват изноколията, песни и обичаи от селото. Една сграда е жива само когато има хора в нея. През годините читалището е било светлина в трудни времена, сцена за таланти, училище за поколения. Тук са се съхранили обичаите и духът на българщината в село Пчеларово. С няколко продължителни затишия в дейността на читалището през тези 100 години, то все пак съществува и днес. По-силно и живо от всякога, благодарение на съвременните активни читалищни дейци. Уважаеми читалищни дейци, уважаеми самодейци, уважаеми пчеларовци, уважаеми скъпи гости, госпожо народен представител, за мен е огромна чест и удоволствие, че имам възможността да ви поздравя по случай 100 годишнината от създаването на читалище Иван Бояклиев. Мама Талинка домаше кинезе, люби Караджа, Караджа, къща не гледа, Караджа, дом не събира. Талинка, мама не слуша, тя с Караджа отиде и на Караджа домаше, къде ма одиш Караджа, по тая стара планина, по тия остри камене, по тия остри камене, по това ясно слънчице, Марика Лино хубава, защо си толкова сглупава? Маря ти рекох на шега, пък ти ми шега не знаеш, че аз си имам калино булчица, като куклица, булчица, като куклица, детенце, като пръстенче. И част от златните баби са подготвили дайчово хоро. 3 поколения, ръка за ръка на хорото, символ на приемственост и единение в нашето село.